Ще погледам малко телевизия. На кашлица, щом дойде ред, на помощ идва Мария Мед. Честит 3 март на всички българи! Гранушки, защо днес е толкова важен ден за българите? Как така не знаеш, бе? Днес е националният празник на България! Освобождението ма! Боже! Безобразие! За да уважиш българските традиции, той е инглиш-минглиш, ще трябва да го позабравиш за малко. Ох, това ще бъде трудно. A few moments later. Малко закъснях да ти дам мартиницата за 1 март, обаче все още не е късно да отидеш някъде да се обесиш с нея. И бабо, до година да не забравяш, защото иначе...